Всяка сянка крие история. А тази започва тук. Понеделник сутринта беше необичайно ясна. Студено зимно слънце осветяваше града, правеше сенките по-остри и всичко по-ясно. Георги излезе от дома си по-рано от обикновено. В джоба му тежеше флашката. Малка, но с тежест на истината. Първата му спирка не беше Тихомир. Беше малка, сива сграда на тиха улица. Кабинетът на следователя, когото познаваше от години. Вътре миришеше на кафе и хартия. Следователят, мъж около 50-те, с уморени, но остри очи, разглеждаше документите на бюрото си. Това не е фирмен спор, каза той. Това е длъжностно присвояване, в сериозни размери. Знам, отвърна Георги. Ще поемеш ли случая? Следователят го огледа внимателно. Ще го поема, но това няма да стане за ден. Трябват проверки, разпити, експертизи. Трябва търпение. Търпението ми свърши преди 3 години, каза Георги тихо. Сега ми трябва справедливост. Следователят кимна. Ще започнем. Флашката е силен аргумент. Ще извикаме Мария, ще стигнем и до него, но не го предупреждавай предварително. Когато човек като Тихомир разбере, че краят идва, става непредвидим. Искам да чуя истината от мен, каза Георги. В очите. След кратка тишина следователят каза. Добре, но ти забранявам едно. Никакви импулсивни действия. Остави закона да свърши работата. Георги се усмихна триво. Свършиха ми моментите, в които действам, без да мисля. Късният следобед го завари пред блока на Тихомир. Модерна сграда, подземен паркинг, чист вход. Всичко крещеше комфорт и увереност. Георги звънна на домофона. Да, чу гласа на Тихомир. Аз съм. Трябва да поговорим. Кратка пауза, после вратата избръмча. Георги влезе в апартамента. Миризмата на скъпо уиски и кожа го посрещна. Тихомир стоеше в хола, спокоен, с навити ръкави и леко надменна усмивка. Геца, заповядай. Пи едно уиски. Не съм дошъл да пия, отвърна Георги. Тогава аз ще пия, усмихна се Тихомир. Какво толкова тежко има да ми кажеш? Георги го погледна право. Знам. Тихомир вдигна вежди. За кое по-точно? За кухите фирми, разбитите суми, 70 милиона, Мария, Валерия и за това как ме крадеш от 3 години. Тишината падна като нож. Тихомир остави чашата, но усмивката му остана. Някой много се е постарало, каза тихо. Кой беше? Одити? Конкурент? Марина, отвърна Георги. Жената, на която съсипа живота. За миг нещо проблясна в очите на Тихомир. Удивление, раздразнение. Значи тя проявила се, прошепна. Винаги беше умна. По-умна, отколкото си мислеше, каза Георги. Следите са ясни и не са само при мен. Следователите вече работят. Тихомир не показваше страх, само интерес. И какво очакваш, Геца? Да се разкаям, да коленича? Очаквам да кажеш защо. Тихомир се изсмя спокойно. Никога не е било лично. Това е бизнес. Ти играеше на честен директор. Аз взимах, докато можеше. Георги стисна зъби. И Мария? Тя беше какво? Инструмент, който понякога беше приятно да държа близо. Георги истина. Ти си взел много от мен, но това е най-ниското. Няма ниско и високо, отвърна Тихомир спокойно. Има само това, което може да се вземе. И точно тогава се чуха стъпки. Жена слезе по стълбите, раздрошена, боса, с риза, която не беше нейна. Анжелика, жената на Георги. Георги замръзна, тя също. Георги, прошепна. Ризата беше на Тихомир. Георги почувства как целият свят се разцепва под краката му. Тихомир само се усмихна леко. Моментът стана още по-интересен.
Георги я гледаше право в очите. От кога? Попита равнодушно. Дай ми число. Година, 2. Тя мълчеше. Около 2, намеси се Тихомир. Класика. Ти на работа, тя сама вкъщи, знаеш сценария. Махни! Извика Анжелика през сълзи. Не, каза Георги тихо. Нека говори. Поне веднъж да чуя истината. Очите му се пълнеха не с сълзи, а с нещо по-студено. Ти не беше там! Изкръщя тя. Спеше на дивана, работеше по нощите. Ти избра отсъствието си. Да, отвърна той. Може би съм виновен, че не бях достатъчно с теб. Но ти избра него. И това няма оправдание. Тихомир отпи още една глътка. Нека се върнем към реалността, каза хладно. Имаш някакви записи, документи. Ще ги дадеш на следствието. А аз ще кажа, че сме били заедно в схемата, че ти си го искал. Няма да ти повярват. Имам признания. Всеки има цена, отвърна Тихомир. Особено честните. Георги извади флашката и я завъртя между пръстите си. Това не е единственото копие. Дори да ми се случи нещо, истината няма да умре с мен. За миг в погледа на Тихомир проблесна не страх, а внимателно пресмятане. Виждам, че си решил да играеш до край. Но запомни, няма чист изход. Всички ще се опръскате. Ти, Мария и новата ти приятелка, Марина. Тези номера вече не работят при мен, каза Георги. Следващия път, когато се видим, ще бъде пред хора, които записват всяка дума. Тихомир се усмихна. Ще видим. Георги се обърна към Анжелика. Подай молба за развод. Не искам нищо от теб. Само свободата ми. Тя се разплака още по-силно, но той отстъпи назад и си тръгна. Когато вратата се затвори, имаше усещането, че оставя зад себе си не 2 души, а целия си стар живот. Една илюзия, в която приятелство, брак и доверие могат да съществуват заедно. Вече знаеше истината. Тази илюзия е свършила. Разследването не беше бързо. Минаха месеци, през които Георги живееше между офиса, срещите с адвокати, разпитите и празния си дом. Анжелика подаде молба за развод. Процедурата мина сърпрайзингли без особени драми. Тя се отказа от каквито и да била претенции. Може би от вина, може би от умора. Мария беше разпитана многократно. Първоначално плачеше при всеки разпит, но постепенно започна да говори по-ясно, по-подредено. Подробно описа схемите, разговорите с Тихомир, натиска, шантажа, първата кражба, болестта на майка си. Следователите не бяха нито милостиви, нито жестоки. Просто записваха. Марина се държеше встрани от всичко това. Тя не обичаше съдилища, коридори на прокуратури, официални коридори. Беше прекарвала твърде много време в сенките на такива места, за да иска да се връща като свидетел. Но когато я извикаха, говори спокойно, чисто, без излишни украси. Обясни как е намерила следите, какво е виждала в системите. Тя не обвиняваше, просто показваше. Тихомир се държа така, както Георги очакваше. Отричаше. Опитваше се да измести вината. Намекваше за общи решения, за рискови финансови ходове, за колективна отговорност. Със същата безсрамна увереност, с която беше крал. Но срещу него имаше твърде много. Документи, записи, признание на съучастник и флашката. Процесът привлече вниманието на медиите. Заглавия като «Финансов скандал в голяма компания», «Акционер обвинен в присвояване на милиони» се появиха по сайтове и в новините. Името на фирмата беше замесено, името на Георги също. Но постепенно, с всеки изнесен факт, хората започнаха да виждат разликата между жертва и извършител. Денят на присъдата беше странно тих. Съдебната зала миришеше на прах, хартия и дезинфектант. По стените стара дървена ламперия. Хората говореха с приглушени гласове, сякаш се намираха в църква. Георги седеше на едно от местата за публиката. До него адвокатът му. Мястото до другата страна остана празно. Не беше искал компания. Марина не беше тук. Сутринта му беше казала: «Не обичам да гледам разпъването. Достатъчно ми е да знам, че ще се случи». Мария седеше отделно.
Лицето й беше по-слабо. Очите по-тъжни, но по-ясни. Без грим, без театър. Тихомир седеше на подсъдимата скамейка. Беше облечен в елегантен костюм, както винаги. Но този път нещо в по-изправените рамене изглеждаше напрегнато. Не беше напълно спокоен. Гледаше напред, без да среща погледа на Георги. Съдията прочете фактите, експертизите, изводите. Гласът му беше сух, монотонен. Глас на човек, който е виждал твърде много варианти на една и съща история. И после присъдата. 12 години лишаване от свобода за Тихомир Савов, за длъжностно присвояване в особено големи размери и злоупотреба с доверие. 6 години условно за Мария Вълкова за съучастие, със смекчаващи вината обстоятелства, включително шантаж и пълно съдействие на разследването. Думите се разнесоха из залата като тих удар. Георги не изпита радост, не изпита и удовлетворение. По-скоро странно усещане за празнота, в което бавно започваше да се настанява нещо като спокойствие. Тихомир не каза нищо. Не извика, не възропта, не направи сцена. Само за миг обърна глава към Георги. Погледът му беше хладен, но в дъното му се четеше нещо. Може би изненада, че се е стигнало до тук. Може би ярост, че е загубил. Георги отвърна на погледа. Без триумф, без омраза. Просто констатация. Това, което беше, е свършило. Мария плачеше тихо, не истерично. Сълзите й бяха беззвучни. Когато я изведоха от залата, мина близо до него. «Благодаря», прошепна му. Той кимна леко. Не знаеше дали я е простил, но знаеше, че в сложната схема на вината Ке не беше най-големият дял. Акционерите се събраха няколко седмици след присъдата. Залата, в която се провеждаше събранието, беше пълна. Лицата бяха напрегнати, но не враждебни. Всички искаха едно – стабилност. В експозето, което изнесоха юристите на компанията, беше ясно разграничаващо. Кражбите са дело на конкретен акционер. Директорът е съдействал на разследването. Фирмата се преструктурира. Мерките за сигурност се засилват. Накрая дойде въпросът, който Георги очакваше. «Ще останете ли директор?» попита един от дребните акционери. Той се изправи и погледна хората пред себе си. Сякаш виждаше онзи Георги преди години. Амбициозен, уверен, убеден, че контролира всичко. Този човек вече го нямаше. «Това, което се случи, показа, че не съм непогрешим», каза. Също така показа, че когато разбера за грешките си, не ги замитам. Нито своите, нито на други. В залата настана тишина. Ако искате човек, който никога не греши, не съм вашият човек. Ако искате човек, който ще си затвори очите, когато парите се движат в грешна посока, пак не съм вашият човек. Погледна всеки в очите. Но ако искате човек, който се учи дори от най-болезненото, който е готов да изгуби всичко, но не и себе си, тогава мога да остана. Събранието гласува. Резултатът беше ясен. Георги остава директор. Когато се прибра в празния си апартамент, седна на дивана, свали обувките и просто седя дълго в тъмното. Градът шумеше през прозореца. Животът продължаваше, но вече беше друг. Няколко седмици след събранието, когато шумът около процеса започна да утихва, а компанията бе влязла в нов ритъм, Марина се появи в кабинета на Георги без предварително предупреждение. Беше късен следобед. Слънцето се пречупваше през стъклата и рисуваше светли ивици по бюрото. «Заед ли си?» попита тя от вратата. «Винаги», усмихна се леко той. «Но за теб имам време». Тя влезе, затвори внимателно вратата и седна на стола срещу него. Не носеше папка този път, нито флашка, нито листи. Само една малка чанта. «Видях», каза, «че всичко е минало». «Минало е относително понятие», отвърна той, «но да. Присъдите са факт. Компанията е стабилна. Съветът не остали». Погледна я. «Голямо парче от всичко това ти дължа на теб». «Не ми дължиш нищо»,
поклати глава тя. Аз не го направих за теб. Той се усмихна лекичко. Знам. Направи го за него, или по-скоро срещу него. Марина мълча няколко секунди. Преди 15 години, започна тя, бях точно като твоите момичета от офиса. Стегнат костюм, високи токчета, картичка с име и позиция, секретарка, в голяма фирма. На млад, много обещаващ, много амбициозен бизнесмен. Георги вече знаеше. Тихомир, каза. Да, работех при него. Тогава беше още в началото на големия си възход. Умееше да говори, да впечатлява, да кара хората да се чувстват по-малки, ако не са до него. В началото мислих, че всичко е нормално, а после започнах да виждам как пари изчезват от тук, от там, как се подписват странни договори, как хората, които задават много въпроси, внезапно изчезват от фирмата. И ти? Попита тихо Георги. Аз зададох въпрос. Един. Само един. Какво ти отговори? Усмихна се. Марина, искаш ли да знаеш всичко? Понякога е по-безопасно да си красива и мълчалива. Такива хора живеят по-дълго. А ти? Не замълчах. Събрах документи, извадих разпечатки, подготвих се и отидох в полицията. Погледът ти стана мрачен. И тогава разбрах какво значи човек да има връзки. Нищо не се случи. Абсолютно нищо. Аз бях представена като бивш служител с психически проблеми. Документите, които бях занесла, никога не са били там. После започна истинското унищожение, продължи тя. Загубих работата си, после и репутацията. Където и да кандидатствах, много бързо след интервюто получавах отказ. Слухът за нестабилната Марина вървеше пред мен. А домът ти? Попита той. И той. Кредитът ми спря да се обслужва, въпреки че го бях платила. Банката не искаше да чуе нищо. В рамките на 1 година загубих всичко. Работата, дома, името си. Останах на улицата. Тишината между тях беше тежка. 15 години, каза Георги тихо. Да, 15 години живях така. Не като жертва, като наблюдател. Гледал го как се издига, печели, усмихва се по телевизията. И всяка нощ заспивах с една мисъл. Някога ще паднеш. И аз ще видя това. И когато ме чу пред ресторанта, това беше моментът. Видях, че неговата алчност най-накрая е стигнала твоя свят и че ти можеш да доведеш всичко до край. Използваме. Да, използвахте, но за разлика от него не взех нищо от теб. Дадох ти истина. Тя отвори чантата и извади флашка. Това е за теб. Всички мои бележки, схеми, анализи. Ако някой някога каже, че си работил сам, това ще ги опровергае. Искаш да оставиш следа? Не. Искам ти да имаш още едно оръжие. Той взе флашката. Справедливостта стигна ли ти? Попита тихо. Марина се усмихна леко. Не знам дали някога има достатъчно справедливост, но знам това. Той вече не подписва чекове, не се смее самоуверено, не живее без последствия. За мен това е достатъчно, за да започна на чисто. Тя се изправи да си тръгне. Ти си най-силният човек, когато съм срещал, каза Георги. Не ме идеализирай, отвърна тя. Силата, която идва от болката, не е дар. Тя е белег. И ти го знаеш. Когато Марина излезе, Георги остана сам. Погледна към града през прозореца. Мислеше за всички лица от последните месеци. Валерия, Мария, Тихомир, Анжелика, Марина. Хартията се пише с ръка. Лицето с живот. Погледна флашката. Сложи я в чекмеджето. Навън градът шумеше. Някъде една жена затваряше прозореца си и заспиваше спокойно. Някъде един мъж гледаше стена за трешетки. Някъде друга жена започваше нов живот. А Георги най-накрая можеше да диша. Бурята беше преминала. Ако тази история ви е докоснала,
Подкрепете ни с абонамент и едно харесване. Това ни помага да създаваме още. Точно за вас.